Нема светло тук, бе. Аро, нека се слуша само. Шо? Сама го вие некоя без очи. Шо добро? Ой, 50, каме дали цена е? Ой, питаю каме колки слабки. Сега лаки бе, яки. Няма смисъл сега. Добре, кога си фата мома? Пити, Ники Кая, се вих тата. Кога си найда мома хабе? Шо? Найда му била. Съм се чекал на него. Питаю, шо? Чей се напивам. Питаю пак, шо? Трябва някой дар да остане, не съм така. Дай му та вода. Зайтин. Я ва войската. Дай му ва войската. А питаю, шо? Питаю нещо там. Пити го... Чей се напи он, майка му става на рад, не го остава. Добре, сини, вземи голби. Дай. Пити нещо. Пити Брун дальки пие богаташ. Кога? За кой да питам? За каме Бобо Коркси. Найда на мобила, кажа. За Гълъб. Що за Гълъб? Момта? Бобо Коркси. Голубов Филип. Касуф. Що? Вики на Мондо го нано в тетрадките. Доле. Доле. Айде да се изключим кидам до тебе. Живо. Кидам до тебе. Шо? Голубов Филип. Шо? Ходиш на факултет со някакви седеш, кажа. Колешката. Това Френдрик вече. Се знам, Мислям, не и аз. Това дойдеше. Ай, пити сега за кой да пити. Доле. Пити Бруно дальки пие богаташ. Дай ги богатски бива. Дали бие газда на линия? Бруно, дай ги биде богаташ. Мора на литература на негърски не може да го разбере. Няма транслейт за негърски. А, Питио, шо? Шал, мама. Нема да бе, не? Не. А Ташка, земен да ви е богат. Така се трябва да разкрива. Не сме разкрива. Ако домакинки бе. Да, за домакинка. Че да опитам. За домакинка. Как? Ти видела? Мал да ви е богата, ама добре от майка рода. Чема, пити Сигур, колко са жена, пити го. Ти го Станко. Колко са жена? Станков. На Буян Барчен. Шо? На майка му, на татко му страната, това. Ама ти не чуя. Шо? Не вика така, не. Никога път вика, може и тогаш не. Съм добила с тебе. Чуя? Как не? Видео пал давай, може да се предомисля. Не се предомисля, им път кажу бе. А шо кажа, не чуяме? Скрипар мора да остави. Падейц! Айде, кажи сега, кажи. Кога изшо бе, сега не им се лоне, да. Абе, кажи на Господа на Видиш ли Бога. път, бе, не саке, ме насила ки го тебе. Не, пити за Ана Мария и Мария, пити са. Пити, как, шо? Чеки, шо сакате първо? Първо за една, не може да му две, не може да му изпълно. Не може три, да 6 минути трябва да чекам. Има ред и между Каза Мария, дай ти е богата.
Мария, дали ти бе богат? Абе, презиме кажи! Грековска на Маршни. Сашо беше. Да, Сашо. На Сашо. Александър. Еди беше голем доктор. Слушай го, да. Средно, ама много паметники бе. А за тази другата? Как се презиве Ана? Шо? Ай, вик ти шо? Ей! Ана, Мария, Ивано. Татко ти? Jovica. Кажи там с църтичка Ана има, ре. С църтичка. Шо? С църтичка Ана има. Обрат. Bravo, moji. Бяй не услушай ти, вик ти шо? Да. Заебави се малко с него. Аз се заебавам с грех, заебах се, не да си те разбудиш. Заебах се малко се, с Господ се, Господ аз коментирам. Ей, питай го Петър, за Петър. Ай за Петър. Дай ка фата симпатия. Как? Петър, дали ке са жене или нещо некоя мома? Шо? Не е нормално. Вики, как ме научат каквото туле, никога нямам да го взема. И аз съм на пардейци, ако не пардейци. Аз съм над крив. Тексти. Оди в църквата, моли. Оди в църквата, моли се. Не, стой. Свати ти, много люги има. Ме любов ми кажа, аз не купам на реклами. Ай, питай го за... Кой остана? Сега какво остана? Нема, не дадат пари в църквата. Шо? Nema толкова. Как бе толкова? Ja za draga pitam. Що? Piti Само nešto за za Драга draga. пита. А малко се бав се. Дали ки положи Йонов петок, пити го. Той има чай да ми текне. И он полаги от нас Имаме една петок. много яка, стой. Той сега. Ама айде ти стигнаме. Ja kaj pa tišina. Филна пинка мъж. Една риба. Стой. Ако видиш камерата. Ай. Никой не... Ай. I? Ама тази да била златна. Сценарио. I? Айде. Stigname. Как без Laki brzo. Мазdenците, бърве. Я, тук съм увил ти изпай. Ima sam bili po sebi. И това би дал, що саеш да ти... Спълно. Желва да ти изпал. Пипа се. Ниво, кажал. Що кажал? Виж не кажал. Он вике молче. Он видя. Молча. Що? Много jaka беше ма. Bravo, moji. Не бе. Да. Теб да мислям да ба че да ми текне To камера. ne je po tvojci. Немиш го разбеда, Господ пити го. Това да му те кажа. Пити го. Що? Пити го бе. Пити го. Не, кой се разправил с него дома. Yes. А що да жели? И на мама трябва да ги заявам. Майти, аз и сега. Stigname. Оля! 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 Моки мане, моля. Чао! Un, dos, Така радио tres. Рома и си чудно ровин.